И здравейте, хора! Днес ще играем Standoff 2. Тази игра е много яка, там трябва да убивам разни хора, там да се сражаваме. И мега много се извинявам, че не съм снимал отдавна. Изчакайте, че направо тук ми прави такъв проблем. Ако може да направя поредица. Не да съм стигал до някъде, просто там се сражавам. Тази игра е много яка. Найде бе, зареждай ме. Аз съм долу-горе добър на нея. Но малко сополи имам. Чай да усиля. Сега ще започнем матча. Аз съм 13 левел, което... не! Обърках се. Сега ще започнем да се сражаваме с хора. То докато ме зареди... Ма ще стане бързо. Направо много се извинявам, че не съм качал отдавна. Много се извинявам просто. От кой отбор да съм? От ОС. Сега ще си купа оръжие. Купувам се ето това. Сега... Чай малко да намаля. Убима. Ако искате си стиглете тази игра, за мен е яка, но за вас не знам. Хората идват от всякъде. Те идват от всякъде. Майко! Не! Не. Обърках се. Мъртъв! То за кома уби, бе! Тапак! Майко, хедшот! Ама те хора много ме убиват. Има един, дето само той почти ме убива. Хора, те са от всякъде. Аз не мога да си обясня. Сега ще дойде някой. Майко, убих го! Ама то с ножката ме уби. Искате ли да се пробвам с пистолет? Ще се пробвам. Не съм добър много. Майко, един го скъсах направо. Майко, мъртъв. Не! Хора! Мъртъв! И се абонирайте за Калуян. Това е един ютубър, който ми е приятел и е много готин. Хора, този откъде дойде? Този дойде от нищото. Ела тука. Хедшот. Убит. Мъртъв. Майко. Хора, той ме уби през дървото.
Така. Този беше 9. Трябва да зареда. И то сме уби, значи... Защо бе? Не знам, убих ли го аз другия. Малко ми лаги. Мъртъв. Тази игра е тази игра е онлайн. Да знаете. Защо не мога да го убия? Вече умря. Хора, той ме уби през това. Как? Хора, този откъде? Не. Те идват от някъде. Не, мене само ме убиват. Няма да стане това нещо. Някой от тук да дойде. И можете на тази игра да играете с приятели, ако искате. Майко! Някакъв със снайпер ме уби. Този го убих. Беше преди нашия отбор. Защо не умира? Не. Това със снайпера ме уби. Искам с пистолет. Те набиха. И ако искате още на Standoff 2, се абонирайте и лайкнете видеото. Искам да вдигна левел. И ако искате, напишете името Мартин на българ... Не бе, аз се обърках, не запиши име. Айдито ми е, чакай да го видите. И сега ще го видите само. За мен тази игра е хубава. Ето айдито ми. 1729732827. Ето това е. Мога да отворя чест. Къде е шопа? Къде е шопа? Ето. Добре. Добре, хора, ще приключвам с клипа.